За критиките виждаме някакъв вид политически игри. Кличко се изказа против игрането на политически игри. Кметът на Киев разкритикува украински... А знаеш ли кой е Виталий Кличко? Кличко... Бойте ли? Оня, къде би кобрата ли? Да. Не, това е малкият му брат. А това е малкият брат? Да, малкият брат на Виталий Кличко. А Виталий Кличко кога е? Боксьор. Ай, той. Многократно по-добър от малкия си брат. В смисъл, Виталий Кличко е от уния, дето се пенсионират на върха, безобразен, 2 метра. Перфектно говори английски, немски, руски, украински. Виж му статистика. Матча му с Ленокс Луис е един от най-великите боксови матчове тежка категория. Общо взето, матча може да бъде резюмиран така. Виталий Кличко размазва от бой Луис, но има аркада на лявото око. Много сериозна аркада. Доктор разпира матча. Заради аркадата. Но тези 6 рунда, умопомрачителни. Като се спре мача, пише се загуба за него. Така, няма значение, това са правилата на играта. А Ленокс Луис, той не е, какви са му статистиките. Луис е един от хората, които са победили всички срещу, които са се били. Значи, ако не се лъжа, на сигурност се лъжа, Луис има загуба, много искам да кажа, от Кори Сандърс. Кори Сандърс го застреляха. Беше още млад, като го застреляха, сега ще ти кажа. Не, от Хасим Рахман. Има равен с Ивендър Холифилд, Оливър Макол. Спечелен реванш срещу Оливър Макол и спечелен реванш с Хасим Рахман. Последните му два мача срещу Майк Тайсън и Виталий Кличко. Тя кариерата на Луис започва 89-та, бие се до 2002-та. Което е много странно да си представиш, че са лайк 13 години. От 89-та до 2002-та. Кличко се бие до 2010-та, 11-та, 12-та може би има последния матч. До 2012-та. А брат му, Владимир, мисля, че 2018-та искам да кажа. Може и да е... Не мисля. Значи той изгуби 2015-та година от Тайсън Фюри. Значи, най-вероятно е 2016 или 2017, Владимир. 2017, лятото. Април 2017, да. Точно така, 28 ноември изгуби от Фюри. Последният му мач беше срещу Джошуа. 2017 от 96-та до 2017, което са 21 години кариера, между другото, което е много повече от Луис. Брат му има по-кратка кариера, която е 2012 от 96-та до 2012, което е лайк. 16 години, а Майк Тайсън, между другото, който си представяш като някакъв боксер от време оно, последния матч на Майк Тайсън е, искам да кажа, 2020 година. Но последния му матч е лайк 2003 или 2004. Последния му легит матч. 2005 даже. Но той се бие от 85, значи 20 години. Но Майк Тайсън и Рой Джонс се биха ноември 2020, като са се били Майк Тайсън на 54 години и Рой Джонс на 51. Наравно завърши. Ама Рой Джонс не знаеше къде се намира. В смисъл, то беше такъв ексибишън. Джейк Пол се би с Нейт Робинсън тогава, ако не се лъжа. Джейк Пол, да. Джейк Пол е много легит боксер, между другото. Да, виждам. Джейк Пол направи бахти кариерата, за разлика от батко си. А кой е KSI? KSI е английски ютубър, който също прави добра професионална кариера, но Джейк Пол ще го унищожи. Е, те се биеха? Не. Да. С Логан Пол се биха два пъти. А с Логан? С Джейк Пол не са, защото KSI дъква Джейк Пол. Джейк Пол ще го съсипе. Значи, по принцип, и Джейк Пол, и KSI се биха срещу някакъв полубратовчет, полубрат, не съм съвсем сигурен, на Тайсън Фюри, който ги бие двамата. Но и двамата ги бие двам. И сега всички дебатират, нали, в матч между Джейк Пол и KSI кой ще спечели. Но аз съм сигурен, че KSI няма шанс срещу Джейк Пол. Големият проблем с Логан Пол е, че направи една крипто pump and dump схема и преба супер много хора. Затова е кенселнат в момента. А Джейк Пол даже е 97-ма. Значи split decision е Джейк Пол срещу Томи Фюри. Мисля, че unanimous decision е... Да, срещу KSI. И по-малко рундове, между другото. Но Джейк Пол срещу KSI би било жестоко. Мисля, това бих платил да го гледам. А KSI е по-стар дори от Логан Пол. Нямах идея. Но Джейк Пол ще го съсипе.
KSI се бие срещу някакви страшни рандъмняци. Докато Джейк Пол. Ти не знаеш Джейк Пол срещу колко легит хора се бие, между другото. Андерсън Силва. Най-великият боец средна категория в UFC. Смесени бойни изкуства. Нейт Диас. Един от най-страшните. Те са стари. Силва е на лайк 50 години. Нейт Диас е на 38. Но Нейт Диас е лайк един от най-легендарните страйкери в прайма си в UFC. Той има брат, голям брат на Диас, Ник Диас. И двамата са, той е крайно неприятният съученик. Е, това си представи. Ужасни хора. Тайрон Вудли, зверско животно. Джейк Пол два пъти се биха, втория път го уби с една тупаница, ма го уби. Не можеха... Гледай. Не. Много е върт. Power punch it has been for him. Oh, and you know what he did? He looked to the body like he was gonna throw something there. And it... So disgusting. Не му остави шанс.